Студиото посрещаме и казваме добро утро на Милен Киремечиев, бивш заместник външен министър, следи ситуацията с войната и в Русия и в Украина. Един интересен ъгъл не сме засягали напоследък. Какво става с руските бежанци или по-скоро бегалци, тези, които не могат и не искат да се върнат в Русия, защото ще им се случат неприятни неща на тях самите и или на бизнеса им също. Разбрах тези дни, че не е малък брой на тези хора в България. Вие знаете повече, защо не могат да се включат тук с позитивно присъствие, а напускат и България. Хора с добър бизнес. Това са, може би, противници на режима на Путин. Да, ще вляза в подробности. Всъщност, след началото на войната, много и санкциите, които наложиха Съединените щати и западноевропейските държави на Русия, много международни компании в сферата на информационните технологии, хранителната промишленост, огромни инвестиционни фондове с милиарди инвестиции по света. Тук не говорим за руски компании, тук говорим за международни компании. В Швейцария, базирани в Сингапур, Съединените щати, затвориха своите офиси в Русия и спешно започнаха да преместват своите топ специалисти в други държави. Това вече наистина са руски граждани, с техните семейства. И наистина ние говорим за милионите украински бежанци, но тук говорим за икономически мигранти. И разликата е голяма, тъй като за разлика от бежанците от Украина, където държавата наистина изважда пари, финансира, търси жилища, храна, подслон и така нататък. Тук говорим за наистина хора, които са много добре финансово, защото те получават добро възнаграждение, могат да живеят където и да е по света, тъй като наистина са международно отворени. Против режима са на Путин. Много скоро на тях ще им бъде забранено и на някой вече им е забранено да напуснат Русия, тъй като това изсичане на мозъци от Русия е невиждано за последните 70 години и вече има забрана за определени специалности да напуснат страната. Тоест, тези хора са успели да излязат по-рано с техните семейства. Хиляди от тях, между другото, намират своето място в България. Наистина ли хиляди? Наистина хиляди. Аз поне знам за 500, но от някои компании. С мен се свързаха вече с 7-ма компания, говорим международни компании, които искат да преместят, да релокират своите служители тук. Като казах 500, говоря служители. С техните семейства, по двама, по трима човека, говорим наистина за хиляди такива. Сега, какво трябва да се случи, за да останат тези хора в България и наистина да могат да работят? Ето това е основният проблем, че наистина имаше изказване на министър Лорер с добри намерения. Ние наистина искаме такива хора в България, тъй като те наистина са попълват една ниша, която имаме дупка в нея. Проблема е изключително тромавата и закостеняла процедура по техния престой. Те идват, бягайки от Русия, те идват в България с временни визи, с възможност да останат за 90 дни в България. Подават веднага своите документи, тъй като имат трудови договори с български компании, подават веднага своите документи за разрешение за работа и пребиваване в страната. Агенция по заетостта обаче, заради наистина големия брой молби, блокира. И след като блокира, преди издаваше, да кажем, за около 2 седмици решение за работа, сега издава за 2 месеца. Ако им изтече този срок, ето за това туристическия, какво става като изтече? Трябва да се върнат в Русия? Ето тук идва големият проблем. След като тези хора чакат 2-3 месеца, вече подали документи за разрешение за работа и престой, и заради институциите, техният престой в България свършва, те подават молби към дирекция миграция за удължаване на престоя, просто да се дочакат документите. Получават откази. Масово. С десетки. Да не кажа стотици. Основанието е, че няма основание да се даде такова продължаване, тъй като няма хуманитарен случай в Русия. Тоест, вече COVID не се смята за хуманитарен случай и в Русия няма война. Този ден един човек ми каза по морето, че е извел с някакъв автобус, за такива хора говореше, в Сърбия. Точно така. За съжаление, ние успяхме не само да прогоним украинските бежанци, които наистина, аз съм съгласен с президента Радев, можеха да бъдат интегрирани в нашето общество много добре. Ние в момента гоним
топ специалисти, които по принцип никога не биха дошли в България, защото те са международно поставени, които наистина могат да доведат до много високо вдигане на нивото на нашия IT сектор. Ние ги изгонваме, защото им отказваме продължение да престоим в страната, ние им даваме решение за работа и те в момента с десетки, да не кажа, може вече стотици, напускат България и отиват в Сърбия, в Турция, там, където могат да получат своето пребиваване. Какво може да се направи, защото това забавене, за което вие говорите в рамките на 90-те дни, които изтичат, то е по вина на държавата, то точно не е по тяхна вина. Точно така. И те подават молби да им се удължи с поне един месец, докато си дочакат документите и това им бива отказано. Това наистина е някакъв нонсенс, който аз не мога да разбера с тази тежка администрация. Въпросът е, правилата ли трябва да се променят, за да се включат тези изключения или просто вие може да, единствено да призовете органите на държавата да си вършат по-бързо работата, за да го няма това забавене? 7 от тези топ компании, отново казвам, едната е инвестиционен фонд, базиран в Сингапур, който е инвестирал вече над 2 милиарда долара по света, са написали писмо директно до премиера Петков с молба за съдействие, тъй като наистина има желание на ниво министри и вице-премери за привличане на такива топ специалисти, но администрацията блокира заради огромния брой молби, които получават от тези хора. Възможно ли е да има българската страна неофициално опасение от инфилтриране на агентура, свързана с Герио сред тези хора и поради нежелание да отсява всички да минават, образно казано, под ножен административния? Ама тези хора идват в България с визи. Тоест, те са подали вече своите документи в съответните български посолства, биват проверявани и от съответно българските служби за тяхното бъдеще. Тази проверка тя вече е направена. Да, те идват с визи. Не са както украинските бежанци, които имат безвизов режим за България. Тези хора са получили вече разрешение за влизане в страната, влизат легално, подават просто за работа. Аз не знаех, че има проверка по принцип. Те просто искат работа да работят в България. Между другото, една от компаниите само за заплати годишно превежда между 10 и 12 милиона евро на тези хора, защото те са високо платени. Значи, представете си какви инвестиции ние в момента изтърваме, те отиват в други държави, само заради бруталната наистина безпринципна позиция на някои от институциите. Ами добре, това беше бихте камбаната. Надявам се. С няколко думи казано само. И обикновено говорим за украинските бежанци, но ето, че става дума и за бежанци от режима на Путин. Те не зависят от нашата държава. Да. Те по никакъв начин не харчат нещо от бюджета. Точно обратното. Те са готови да внасят и да вдигнат нивото на нашия бизнес тук, но ние ги спираме и тях. Обръщаме внимание на това. Благодарим ви много. Милен Керимечиев с коментар по този ъгъл и такъв прочит имат последиците от конфликта.